Здравейте хора, аз съм Влади Орикс. В днешното видео аз и Владизъл, ще го тагна долу в описанието канала му, ще ходим в изоставен хотел в град Белоградчик. Както виждате, графиката е по-хубава и не снимах много време, защото си чупих телефона. Сега съм с Samsung A54. Този телефон ми струва 700 лева, минус 700 лева от акаунта ми. Но е много хубав и ще имам по-голяма, по-добра резолюция. Хотела, като го погледнете, се сещате какво става за въпрос. Споки. Хотел, ресторант. О, боже, мина кола, помислих, че има някой зад мен. Да не говорим за начина, по който трябва да влезем от тук. Сега ще влезем за първи път. Той всъщност е влизал. И можете да видите другото видео долу в описанието, ако той тагва канала ми. Да, аз гледах само началото, защото си викам, искам да тук да не ми си полва какво има вътре. Ако си кажеш, сега какви сти рандом неща, това са нашите. Ей, тук е мокро, ти си сложил това бара. Да продължаваме към клипа. Нека да влизаме. Влади, ти си първи. Или аз? Кой? Аре, кой ти решиш? Гост канала. Гост канала, който решиш ти? Аз. Добре. Знаеш, ти давай. Okay. Заповядай. Чакай да не си ушибна главата. Ще светя. Майко, още от сега знам колко... О, чакайте фенера. Още от сега знам колко ще се нацапам. Ще бъда като... Хора, вижте. Ейто, буквално в момента косата ми го допира. И съм клекнал. Възможно е много. И седа и така да не се... Колко е страшно. Сега... тук има някакво... тук има гума. Трябва да дора по... Защо тук има брез... Не, това как се казваше? Това в Майнкрафт. Белото. Да. Ох, ще да падна напред. Добре, аз не мисля да скачам там. Така, почваме с... Аз съм без камера. Нещо, което прилича на кухня. Така. Тук имам са мили чини и тем подобни. Да. Колко е? Какво е това? Не знам. Много обичам такива изоставени сгради. Хора, извиняйте, че не съм си от много време. Както ви казах, си изчупих телефона, а вече гейминг не мисля с ним вече на Fortnite. Ти си игра Fortnite? Да, ти ми гледаш канала. Хора, той е хейтър, не ми гледа канала. Той ще го гледа, знам. Съм. Добре. Както хора ви казах, той вече е бил и ще се надявам да не ми издава неща. Чули го? Капачка, чули го, не? Да, това му се казваме, Влади. Капачка от Балкан. Не! Това явно е било място, дето се слага боб маса. Добре, хора! Аз в хотел през 1900-те години не бих бил с такава врата. Просто не мога да си го представя как хората са живели с такива врати. Така. Стой. И аз стой да влезем тук. Това какво е, бе, брат? Явно тук са складирали неща. Много ми се ще... Знам, това звучи много детско, но просто ми е мечта да мога пътувам във времето и да се върна тук да видя какво е било преди. Не бе, във времето да се връща. Какво е това, бе? Не знам, ама... Силно нещо за канала или мивка. Ама, това какво е било? Един приятел тук е редвал. Сериозно ли? Да, защото тези са се траскали. Мерси, че ми издаде. Как така вратица? Баси. Това е така някакво. Добре, това явно е било нещо от заток. Захранване на хотела. Де да знам. Не! Кой знае колко мръс. Майко да не експлодира нещо, Искам да се опитам да вляза в тук. Или поне да се опитам да го снимам. Ти първи. Паженка. Това е туалетна. Тук има чиста за туалетна, буквално. Толкова гледам, понеже тук няма достъп да се влезе, не са махнали туалетната и ти неща, тук всичко махнато. Това би трябвало да е нещо като тракла. Стой, Влади, чакаме. Страх ме. Вече почваме с светлинка. Което е добре. Чакай, почваме с по-малкото.
Оу, баси готината рецепция. Бих работил тук. Тук, 100% тук е малко пиене. Това са рафтове. Да. Тук баси готиното. Да не забравим и това там да вдигне. Перфектно. Това бих си го закачил в стаята. Оу! Това изглежда едно... Това самото, то си е стикер. Баси готиното. Аз мислех, че някак си прилепено към стената. Оху! Изглежда се едно, това ще пада върху тиквите ни. Не знам. Баси готиния стол. Извинявам се за обидните думи. Това тръба. Тук е имало тръба и на тази тръба правим жунк. Защо? Тук има твърде много прах. Русенско Сериозно ли? Сериозно ли? Русенско, брат? Русенско варено. Значи тук е имало някой наскоро. Там Добре, някои неща не са позволени за показване, просто ще ги цензурирам. Да, някои неща няма да ги поставя. Go to hell. Rip. Да, това вече съм видял. Хора. No reaction. Хора. Това не се отнася за никой. Не слушайте този, който го е написал. Това видео да знаете, че ще... Изкара. Защо? Това като го настъпиш, се настъпваш на едно. Това е някаква дюшек. Имаме такова надаскало, между другото. Много е гадно. Все едно си 20 век. Да. Стари цигари. Интересно. Помислих това за лего фигурка. Това не е ли лего фигурка? Не. Фу, това бе, брат. Фу, това бе. Няма да значи. Ще видим една стая. Коя? Там имаш една. Това стая. Имаш една. Това бе? Това е много готино. Ще спирам на моменти, в които е безполезно, защото харчиме памет. Не, то не ми е за памет. Взел съм си си телефон с повече гигабайти точно заради видеята. Бате, 256. Бате, какви си тия неща? 256 гигабайта. Да. Ау! Добре. Какви си тия рандом столове? Тук какво е имало изо... Да, това са бушони. Аз тук съм чупил. Стари пиенията. Пиенията. Това е като в GTI. Северо-запада. Е в GTI. Ти нормално. Държи си го. Не! Влади. И биеш. Езикът, Влади. От тук дойдохме, но се изглежда толкова крипи. Ние свикнахме на светлина и сега като тук. Сега на къде сме изобщо? Тут баси хотел на един... Да, аз съм просто на куче. Добре. Стъпки. Интересинг. Ръкавица, интересинг. Стъпки, да. Добре. Сигурно са ваши идея, знам. Какво по дяволите беше това, бе? Идея. Да пукна. Ей, тук да пукна. Ей, сега да пукна, ако това съм го направил нарочно. Чули се кръскането? Да. Защо се смееш, бе, човек? Туалетна. Ела? Защото не ме... Влади май не обича туалетни. Това го правим като братя. Слушай ги още за Бога. Да! Буквално туалетната е най-безопасна. Не, стол. Какво е това, бе? Предлагам да го вземем, за нагоре ще ни трябва. Отиваме в мъжката сега. Да, защото ние сме мъже. Ти го настъпи буквално. Знам. Ръсе тръва в туалет. Така ли са тук? Така. Само ако някой ме команда е влязъл преди малко. Да, не. Де не мисли за тези неща, защото хора, ще умреме тук. Това, помислих го за асансьор, но не е асансьор. Влади Орикс. Добре, Влади зон. Стайчка. Правиш, бе? Никой да не ме Да.
Каква стая, бе? Ох, насякъде усещам пая жени. Интересинг. Сминил, това не е мой тип. Това не е мой тип стая. Това не е мой тип стая. Така. О, хора! Знам, че сега сме в ситуация, в която може да умреме, но време за малка реклама. Здравейте! Здравейте, сега ще пием. Ще правим кафе, Мио. Стой. Ето. 1%. Къде са това? Аз го намерих, ама не иска да фокусира много. Как го намери? Стой, ще го не фокусира. Ами, ето го. 1% екстракт от кафе. Да. Няма значение, просто сега 1%. ще го Така, ще пробвам. пробваме. 3, 2, 1. Не знам дали трябва сега. Аз ще що е такова shake well and enjoy. Shake well and enjoy. Тъмън казах дали трябва да го разклатим. Пише well. Значи не да направим така, well. Добре. Мисля, че това е достатъчно. Да. 3, 2, 1, отваряй! Не мога да го отворя! готово. Ще го... Дърпай. Като Queens. Моля ти се. Искам да го оближа. Няма значение. Оближи го първо. Така, първо хора ще го оближам. Кисело е. Вкусно. Има вкусно кисело мляко с захар и кафе. И какао по-скоро. Аре, 3, 2, 1. Много добро. Какао. Като какао. Само че се усеща. То даже не е горчиво. Да. Това да ме се бърза кафе. Така че е супер спо. Да. Shake well and enjoy. Препоръчваме. Това ако сте изморени, искате за училище и за работа, примерно. Не. Бих си взел такова за училище, ако изобщо позволено. Той има хора, които в клас пият хелове, тъй че. Но това не е само ти дава енергия и самото нещо е вкусно. Нека да е нещо, което го пиеш не само защото ти харесва и само защото трябва да се събудиш. Да. Но е хубаво. Доста. Оценка 9,7, защото съм пил и по-вкусни неща. При мен е 8,5. Защо? Защото е малко кисело. Сигурно кисело мляко. Не знам, аз това го обожавам. Чао от мен. Чао. Така, дано пробвате кафето, сега се качваме нагоре. Хора, ще умрем! Това беше снимката ми, не се пуши. Ама Капнялка ни причака с фортнайтска помпа. Вали, не мисля за тази игра. В моят канал можете да влезете и да гледате гейминг видеа. Туалетното само за после. Какво течение с нами студено. Влезем пак. Обожа. Майко, кой е тук? Чу. Хаштаг ли е това? Тук някой се опита да нарисува мъжки пол в орган. Ега си готвената тераска. С доборчето. Да му влиза в кафенцето, докато пие. Чакай! Така, чакай, там ще проверим. Не, от тук май няма врата. Ще видим. Така, туалетна. Има ли смисъл да влизаме? Стол. Някакъв рандом стол. Не искам да влизам тук. Мишката ми скара на боли. Нормална туалетна. Какво това да е? Това са почки. Аре, хора. Не. Коридор с 1000 врати, човек. Тук е 17. Какво беше това? Ти го направи. Сигурен ли си? Да. Как го направих? Не! Защо се смееш? Защото е смешно. То ще умре с кеф. Ама чакай, къв беше то силен луп?
на който ти си... Не това отгоре второто, това би някаква врата. Да, някаква врата, хора, не ни пука, че ще умрем. А не защо, викаме като тук буквално може да има 30 наркомана. Ма, как го направих това? Как го направих? Ти ли каза, ти го направи? Си минавал и си така се ритнал леко. Влади, това не беше от мен. Влади, това не беше от мен. Има някой тук. Не, човек, аз получавам паника така. Аз предлагам направо да минем на третите, аз човек не ми се умира. Оу, тази стая е за Бела. Тази стая е за Бела. Бела е една наша приятелка, която като види розовото отдява. Тази стая е за Бела. Дали ще я снимам. Добре, ще умрем. Добре, не гледаме. Какво беше това? Хора, кълна се, това не е настроено, но вой сме си да е настроено. Не. Здраво. От сега нататък ще отиме, защото ще умреме. О, това е моята стая, това е моята стая, Лилова. Това е моята стая. Хора, това е моята стая. Това е какво изобщо? Някой се опитва да излезе. Да, няма значение. Да избяга без да плати. Това прилича на човек. Добре, тук, както виждате, има малко направо при неща, но не ми изстреля дирко. Първо ще чета неща без да ги показвам, защото може да има нещо. Добре. Тук. Извика Петрова Кна. Кой научица? Извика... не, то виж има някаква линия. Извика Кна... Кюнец. Това ще верно изглежда, че съм го настроили ние. Извика Петрова Кюнец, Черен Петър, Black Angel. Това е някакво като Праскова. Хората влезнали тук. Това не е ум. Ани плюс Ювестър. Няма значение, че именно там. Надявам се това да е. Така. Сефилипо. Не знаех как да го цензури. О май гад, това е много слей. И пише кют на него. Не. Какво е това, бе? Тук някои са го бесили. Не ми кажа, че това са били Не ми кажа, че това са били стари дръжки на... Добре. Какъв? Не, тук 100% има някой се опитва да ни оплаши. Сега ще ти кажа, че това е настроено, ти я са викнали някакви приятели. Не, защото... Да, това е перфектно, там да... Някой да не излезе. Ма човек, това наистина, някой верно му помисли, че... Бързо, влизи, бързо! Някой верно му помисли, че настроено, ма кълна се не е. Аз се заклеване. Тук не... Това бях аз. Тук не искам да влизам. Добре. Парти... Да, това обчетохме. Тук бяхме. Тук бяхме ли? Не. Задъра... Бепци. Бепчо. Берс... Няма значение. Не знам. Какви са тия неща? Това послание мисля, че го разбирам, въпреки че не знам дали... Това не знам дали изобщо е послание. Прослорите си не. Да не идвам на надут. Не смея да стъпя тук. Не, бягай. Не знам колко етажи има. Тук мисля, че има още един. Защото аз не съм ходил. Да, ето. Още си. Батък смотри. Тротинетката на Влади, Пени, борда. Ето го. Хора. Има хора. Ще ни видят, ще кажат, сме някакви канибали.
канибали, брат. Въпреки че аз не вярвам в канибали, сте подобни. Дато някой бяхме канибали, до сега сме се изяли. Видеото почна да става много дълго. О, защото има толкова и напропелит неща за YouTube. Така. Да, Влади, ще успееш. Идем на другия етаж, защото тук вече няма. После на туалетно. Ние тук бяхме нищо. Това е със стол. Да, със стол. Защо има... Така пише убиване и мъжки полупорта. Така. И... You are gonna die. Това прозвуча твоето много фалшиво. Абе, what the fuck? Не, верно. Стой. You're gonna die. Не. Почнах да трепера без базик. Дигнаха ми се космчетата. Готина луда. Оставаше да е фейк, брат. Аз се пиша така с графит. Калинчо, хакера. Не, брат. Хора, ако почнем бягаме, без това вече е късно. За нас е. Ако почнеш да бягаш, се хваща за мен. О, не. Ако Влади Ори се качва видеа още... Ама не, това са... О, това са като това не го кача. Това ще е кръгло, няма значение. Абе, човек, какво са с тя врати, бе? Бързо идви. Не им чувство, че някой без музики тук ни... Кой е тук да го... Watch your back. Watch your... То да се смеяли да ревали, какво е това? Go to hell. Go to hell и help. Тук има и напропилят неща. Дъга. Без да се чу нещо. И какво искаш да направя? Скоча през серастали Влади. Не. Не мога, Влади, идвай. Да бягаш от мене. Аз казвам, идвай. Чего става? Тут. Върху нещо долу. Човек не ми се умира. Така, някой дух не ни иска тук. Иначе ще тази врата ще ми падне на главата всеки момент. Абе, хора, мен косата ми по принцип е боцкава, ама сега още по... Някакво настръх. Ти можеш да настръхнеш от две неща. От хубави неща, като примерно пеене и от такава като нашата ситуация. Така да си ходиш нормално в предоставен хотел, гардеробите самия се отварят. Бяха там. Не чувах нищо, но долните етажи. Ама какво става? Без никакъв музик. Особено това You're gonna die here. No. Вече на 3 стени, не, на 2 цензура, кой знае какво става тук. Вече на около 2 или 3 стени пише не и no. No да не ходя натам ли? Ще не го трябва да го снимаш. Да. Не трябва. Но тази си влизам, имам чувство, че от този гардероб ще... Какво става? Не. Само игри. Да, съгласен съм. Хора, не идвайте на никакви изоставени сгради, играйте си игри, играйте си Fortnite, каквото. Гледайте Влади Орикс и Влади Зон във вас. И не идвайте в такива хотели. Сега за пример ще видите как ние ще умреме. Що? Защо ли? Защо ще умреме? Искам да го отворя. Нормално, като има духове, които не искат. То всяка стая еднаква, само различни стени. Не има. Имам чувство... А защо като не сме... Виждате ли някой? Виждате ли по дяволите някой?
Ха? Даже, виж горе. Не, човек, ние стоим до нещо, което мърда. Да се надяваме, че това е течение. От това си сплаших. Леко. Какво е това, помисли го за човек? Хора, сега ще оплаша Влади. Не знам. Get pranked! Видял се, че ще умреме, тъй че да се шегуваме докато можем. Хайде да се шегуваме докато можем. Шегуваме докато можем. Невероятно, този път без да го шега видях някой. Видях някой без Вали, писано. Писано е. Добре, от какво е паднал този мясък? Бе, човек няма как. Тук е твърде паранормално. Чух някой. Аде се махна. Влади, чух си някой там и видя, или там какво направи. И какво очакваш? Сега да ида... Сега искаш да там да скоча. Сега да им кажем, че и там няма никой. Къде изобщо? Видя някой. Там да не трябва. Къде? Там. Къде? Виж, тук хора, виж, няма никой в тази стая. Елате. Никой няма. Влади, вратата ще се затвори в тебе. Аз стой, че може да има някакъв мухъл. Запуши с носа. Не вярвам. Може да има някакъв мухъл. Да не се разболеме. Защото Че аз преди 2 дни бях болен. И... Както казах, да се шегуваме докато можем. Тенската мириш на кафето, което рекламирах преди малко. Не ни спонсорират нищо, но... Да. Няма да ни дадат пари. Първо чух скърцане и щях да кажа... И щях да кажа защо точно на пътя, по който се връщаме. И лупна нещо. Не. Аз ще фърля и без това ще умра. Искам да умра от фърляне, отколкото някакъв... Искам да се фърля, отколкото някой да ме убие. По-добре, отколкото да умра, бе, човек. Духовете просто не мразят. Явно ни препежат ние схвърля. Аз не вярвам. Това беше Влади. Не вярвам в паранормални неща, но вече след този хотел вярвам. Да. Сега си горе. С пари бягаме надолу много бързо. Бързо. Бързо, бягай. Видях някой. Бързо, бягай надолу. Внимайте да се държи бързо. Как видях, казвам. Видях, видял някой. Бързо, Влади, ще помрем. Тук бе, човек. Ще правиш, бе? Ще умреме тук. Влади, аз съм 1,60 м. Ти си 1,40 м, ти беше на толкова си упнеш главата. 30. Ти си 1,30 м, беше на толкова си упнеш главата, аз ще получил, мен ще трябва да правя операция. Ето тук закачи. Къде? Някъде. Имаш късмет, че може да се катера. Хора. Аз къде ви? Бързо и качви се, защото нали... Казах ти, че някой ни гледа. Откъде може да дойде някакъв тук път? Казвам колко се струва. Сега ти силно целият ми телефон е в... Вижте колко са. Видях някой. Влади, им чувство, че ми в бадалкаш. Никой не виждам. Влади, не мога да хода. Буквално хода като някаква бабичка. Вижте какво му ли дебела.
Бела. Бела, ако беше тук, ще допущи целия град. Не бе, другата Бела. Коя Бела? Наркоманката. Сигурно ли си? Просто идва. Както видяхте, хора, оцеляхме. На толкова. Влади Зон и Влади Орис оцеляха. Имам 120 абоната, но печеля малко лайкове. 5 лайка. Поръчвам от Тему Ghost детектор, някакъв фейк. И някакви други джинжури, с които дойдем тук. Маски, очила, тем подобни за нощно виждане. 5 лайка. Само 5 лайка. Идваме тук и експлорваме наново. Правим го заради вас. Това видео искам да му съберете 100 лайка. 100 лайка искам да му съберете. Ще е малко невъзможно. Рекордът ми е 1000, между другото. Да много няколко. Не 1000 гледания. Рекордът ми е знам колко лайка е. Хора, 5 лайка. Само това искам от вас. Влади Орикс, peace out. Thanks for watching. Please subscribe.